Здравейте на силата! Преди 3 години качих първото си видео и от тогава съм създал около 85 клипа и много стримове. По време на създаването на това видео имам 1087 абоната и около 140 000 показвания. Благодаря ви страшно много за това и нямам търпение за бъдещето. По традиция на всяка годишна на канала правя Q&A клип, в който отговарям на вашите въпроси. Тази година правя същото и имаше много въпроси, от които да избирам и не мога да говоря на всеки един, първо защото не искам видеото да е много дълго и има няколко, които се повтарят и вече съм говорил на тях. Ако не сте получили отговор на въпроса си, може да го напишете тук или по време на някой мой лайвстрим и за да разберете кога има, просто натиснете камбаната до бутона за абониране. Първият въпрос иде от Boundless. Какво мислиш за филма на Star Wars Theory? Чудех се дали да направя видео за това, но реших да изкажа мнението си тук. Ако не сте го гледали, ви препоръчвам да го направите, защото ще говоря за това, което се случва, така че отидете го гледате или отидете на това време в видеото, за да разберете мнението ми без спойлери. Първо, искам да кажа, че това е невероятно постижение и е много вдъхновяващо, че канал за Междузвездни войни може да направи филм за сагата. Толкова много хора са работили по него и трудът определено си личи. Текстът в началото ме изненада с това как е написан. Като цяло, това наистина е филм. Искам да кажа по това, че в него има неща, които само голям фен би искал. Цялата битка в началото беше пълна лудост, но ми хареса и това е хубавото на филмите. Вейдър срещу Палпатин, кой не би искал да види това? Хареса ми как Вейдър спира всички лазерни изстрели във въздуха като Кайло, но много повече. Също костюмите са супер, най-вече на Вейдър, който е най-важното. Човекът, който звучава Палпатин е супер. Малко беше странно да видиш млад Анакин, но играл на друг актьор. Това е минусът на тези филми и определено не е критика това, което казвам, но е странно. Визуалните ефекти са добри и има доста интересни кадри, например когато седя са такова Вейдър със светкавици и виждаме извън кораба как през прозореца излиза много ярка светлина. Хареса ми как целият филм е базиран върху това как Вейдър още мисли за Падме, дори 8 месеца след епизод 3 и това как Сидиас го измамил. Палпатин го изпраща на Набу, където има джедай с лила в лазерен меч и Вейдър обещава, че ще завършат това, което са започнали. Виждам много конирини, на които костюмите им са идеални и накрая виждаме къде се намира този джедай, който разбира се е Мейс Уинду. На това не съм голям фен, не бих искал Мейс Уинду да е жив и никога не съм бил фен на герой да се връщат мъртвите. Но разбирам, че Star Wars Theory и е искал някой герой, който вече знаем, за да бъде по-интересно. Доста искам да видя какви ще са защитите по Уинду, след като му беше отрязана ръката, падна от много голяма височина и беше ударен с светкавиците на Сидиас. Филмът е нещо, което вътрешните фенове в нас са искали да видят от много време. Добър като кратка част от по-голям поредица и определено нямам търпение за втори епизод. Не знам колко епизода тази поредица ще има, но бих казал 4 или 5. Следващите въпроси са от Мистер Чанъл. Първият въпрос: мислиш ли, че някой от главните герои ще умре в епизод 9 и кой ще бъде? Според мен това ще е Кайло. Нормално е да стане, защото това е кулминация на трилогията и Skywalker сагата и не мисля, че Рейна ще стане добър. Мисля, че добре ни показаха, че Кайло иска сам да управлява първия ред и да победи съпротивата. JJ ще успокои конфликта между фенове след епизод 8 и ще поеме ли рискове. Не всички са ядосани или мразят епизод 8. Дори мисля, че много повече го харесват или е окей за тях. Нямам нищо лошо да не харесате или харесате последните джедаи, просто негативните неща повече се откоряват, дори да са по-малко от положителните. И винаги, каквото и да правиш, ще има някои хора, които няма да го харесат. Не може да годиш на всички фенове на това огромно нещо. JJ и всички други в Disney и Lucasfilm слушат феновете и целият този критицизъм към тях. Според мен филмът ще поема рискове, това прави историята интересна и различна от предишните епизоди, но не мисля, че ще са толкова много, колкото предшественика. Според теб ще видим ли още Сноук в последния филм от трилогията? Може би, предполагам, че Сноук ще бъде като глас в главата на Кайло или нещо такова. Едва ще се появи като дух, но кой знае. Ландо Калризен как ще бъде въведен в сюжета? Предполагам, че той ще дойде да помогне на съпротивата, заедно с армия или някой от героите ни ще го търси за да помогне. Надявам се да го видим да пилотира Сокола с Nien Nunb или просто да видим как ще реагира на смъртта на Хан, ако не знае за нея, и как ще се срещне с Лея и Чуи след толкова много години. Какво мислиш върху снимките от епизод 9? Няма да ви ги покажа, защото някой може да не иска да бъде спълнат и ако искате да ги видите, отидете в сайта Making Star Wars и разбира се, това е на ваш риск. Снимките, които видях, са доста заинтригуващи, една от планетите ми хвана любопитството. Също не се знае доколко тези снимки са истински, но този сайт, който казах, има репутацията да публикува само истински неща. Също видях и някоя информация за героите, както и за Кайло, която беше интересна. И аз не бих искал да го правя, защото малко разваля ми изненадата, но съм фен и искам да съм информиран.
Следващия въпрос е от Коцето Боцето и той пита кой момент най-много мразиш от снимането на стримовете и може ли да направиш видео, в което показваш как се снима на PlayStation 4. Не бих казал, че мразя точно нещо. Преди, когато написах заглавието и описанието в YouTube, през 20 минути то се променяше от това зададеното в PlayStation, но сега не е така. Има доста малки неща, които бих искал да бъдат подобрени и най-вече искам стримът да не спира когато сменям играта. Това не се случва често, защото не правя дълги лайвстримове, но когато е ставало е дразнещо. Снимането на PlayStation е много лесно, ако натиснеш Share бутона ти излизат много опции. Може да запазиш видео или да направиш скриншот, който също може да направиш ако задържиш същия бутон. За да определиш колко да е дълго видеото, което ще запазиш, защото PlayStation не снима в момента, а просто запазва миналите минути от игра, зададени от теб в настройките. Ако искаш по-подробно обяснение, имам много клипове за това. Следващият въпрос е от Веско Филипов. От всяка ера в Междузвездни войни, коя би избрал да е твоята и какъв би бил в нея? Може би ще живея по време на империята, защото това е любимата ми ера, и ще съм овец на глави или контрабандист. Мисля, че по това време е доста интересно да си такъв, защото постоянно бягаш от закона. Следващите въпроси са от Сандорек. Според теб, след колко години след епизод 9 ще е следващата трилогия? Не е задължително да е след епизод 9, може да е също преди епизод 1. А сега нямаме никаква информация, но предполагам, че има шанс да има филми преди невидима заплаха. Но също има и шанс да има трилогия по време на Skywalker сагата, но за съвсем различни герои, които не сме виждали до сега. Трябва просто да изчакаме и ще разберем. Какво според теб ще се случи в следващата трилогия? Според мен най-вероятното е да видим трилогия за Старата република или ще са преди епизод 1, както казах преди малко. И отново не се знае със сигурност, но мисля, че Disney слушат феновете и ще получим някакви филми преди приквелите. Щом бащата на Анакин е Палпатин, тогава защо майка му го дава на Qui-Gon и приятелите му? Също това, че бащата на Анакин е Палпатин, беше направено канон преди няколко дни от поредиците комикси за Дарт Вейдър, които в момента чета и ще има видео или видеа за тях. И това ни беше подсказано доста ясно в приколите и до сега винаги съм смятал, че е така и сега вече е канон. Майката на Анакин го дава на Qui-Gon и Оби-Лан, защото момчето иска да стане джедай. Няма нищо общо с това, че си е бащата и не мисля, че тя знае, че той е бащата. Петко Лазаров пита, кои неща от всеки епизод би променил? От приколите като цяло искам да оправя дупките между тази трилогия и оригиналната, които са доста. Не искам да има минихлорни, които са ненужно обяснение на нещо, което винаги е било мистериозно и трябва да си остане така. В филмите има твърде много визуални ефекти и сега някои сцени изобщо не са остарели добре. Понякога има герой, който е в пространство, което е изцяло създадено в компютър и това не помага на актьорите и не изглежда реалистично. Има нужда от премахването и развитието на някои герои и по този начин всеки злодей във всеки отделен филм да има повече време за развитие, най-вече Дарт Мол. Ако не, ще е доста интересно да имаме само един злодей за цялата трилогия, както в оригиналната. Може би Дуко или Дарт Мол. По този начин ще са по-интересни герои и ще получим по-напрегнати битки с лазерни мечове. От оригиналната трилогия, ако говорим за Special Edition-ите, ще искам много ненужни неща да бъдат премахнати от тях, като например добавените компютърни извънземни същества, които не изглеждат много добре в истинските фонове. Също може да бъдат добавени няколко промени към зеления или син екран в някои сцени, като например в епизод 6. Не бих искал втората звезда на смъртта, но не ми пречи чак толкова и може би ще остава. От недовършените епизоди от сиквел трилогията в силата се пробужда, бих искал да няма Starkiller Base, повече фазма и може би малко обяснение за Новата република, която ни показва за няколко секунди и веднага била унищожена. В последните джедаи бих желал някои промени в историята на Фин и Роуз, отново малко повече фазма и поправка на дупките в историята. Не ги бърим за епизоди, но ще й кажа за двата самостоятелни филма. В Rogue One бих искал да има малко повече развитие на героите, защото когато някои от тях умират, не го чувстваш. Промяна на някои сцени по средата на филма, защото тогава историята се забавя малко повече. За Соло филмът да не се чувства като списък с неща, които трябва да видим. Със сигурност среща с Хан, с Чубака, Ландо и Сокола трябва да останат, но няма нужда да видим откъде Хан получава легендарния си бластер или че стреля първи. Как Соло получава второто си име е може би най-нехресната ми част от филма и определено ще я премахна. Следващия въпрос е от Adventure Wars. Той пита какво очаквам от 7-ми сезон на Войните на клонираните. Не мисля, че знаем дали това ще е последен сезон от сериала, защото преди да бъде спрян, Войните на клонираните щял да има още 2 сезона и така да станат 8. Като последният щял да включва обсадата на Мандалор и събитията в епизодите са щели да продължат по време на епизод 3, като включват и заповед 66. Ако новият 7 сезон е последният, се надявам да направят същото.
Това доста ще напомня на сериал Войните клонираните от 2003, който завършва точно преди битката на Корусант, но той не е канон. Знаем, че обсадата на Мандалор ще има и че сезонът ще е от 12 епизода. Ще трябва просто да почакаме и ще разберем дали да очакваме още от поредицата след предстоящия сезон. Такеда Мастер пита дали ще видим духа на Анакин в епизод 9. Според мен да, и би трябвало, защото това е последният епизод от Skywalker сагата и предполагам, че ще има някакво празненство в края на филма и ще видим някои от духовете, както в епизод 6. Сигурно ще са на Люк, Оби-Уан, Йода и Анакин. Сега за първи път се замислих, но коя версия на героите ще сложат? Защото в Special Edition-ите промениха духа на стария Анакин с духа на младия, игран от Хейден Кристенсен. Много се надявам да върна стария Анакин, стария Кеноби и предполагам, че ще има стар Люк като дух, защото знаем, че Марк Хамил има няколко сцени във филма. Little Troll пита защо не правя видеа за теории. Първо, не съм голям фен на теориите и второ, не съм създавал някакви теории за герои в главата си и също не ме интересува толкова много. Ако направя видео за някаква теория и после да разберем отговора, това видео ще е пълно с коментари, които ми казват, че знаят отговора и ми го казват все едно нямам представа. Точно това се случи с видеото за кои са родителите на Рей. До сега никога не съм имал такова желание да направя видео с спекулиране за нещо свързано с някои герои или събития във филмите. Не харесва ми толкова да спекулирам, но може някой ден да направя такова видео, въпреки че съм сигурен, че едва ли ще стане. Следващия въпрос е от Марто и той пита дали ще има гигантска битка в епизод 9 и дали ще видим нови превозни средства. Би трябвало да има голяма битка в последният епизод, но съпротивата е много малка и не знам дали че Сландо ще получат подкрепления, така че във всеки случай съпротивата ще е по-малка по брой от първия ред и ще трябва да използва повече стратегия. Във всеки филм до сега е имало ново превозно средство, нов вид извънземно или нов войник и в епизод 9 със сигурност ще има някои от тези неща. Последният въпрос е от Иван Петков и той иска да знае дали съм си променил мнението за епизод 8. Като цяло не. Гледах го миналата година, когато стана годишнината от излизането му. Исках да направя видео, в което говоря какво ми е мнението за последните джедаи една година по-късно, но тогава достигнах 1000 абоната и нямах времето да направя такова видео и сега ще мога да си кажа мнението. Някои неща, които ми бяха проблемни, по-лесно минаха, без да ми правят такова впечатление и някои шеги доста повече ми харесаха. Но някои проблеми повече ги забелязвах и някои от шегите, които за мен не се получаваха. Както казах, като цяло мнението не ми се е променило, но вече съм по-склонен да му дам 7, а не 8, но за сега ще го оставя на 8. Друго нещо, за което малко съм говорил, е какво този филм направи с феновете. Първо ще кажа, че няма нищо лошо да не го харесвате. Това е нормално и няма нужда да спорите с мен или дори в коментарите. Но нещо, което не е нормално е хейтът. Виждал съм толкова много заплахи към Райан Джонсън и Кели Мари Тран, които бяха просто ужасни и преди това тя се махна от социалните мрежи. Това е само филм, няма нужда толкова сериозно да се държим за тях. Друго нещо е глупавият и сляп критицизъм, който съм виждал навсякъде. От кога Междузвездни войни прави научен смисъл? Нито един от тях няма и никога ще има, защото това е интересното на филмите. Също много ме дразни, когато някой казва, че тези нови сили се появяват от никъде, все едно това се случва за първи път. Има толкова абсурдни неща, върху които не ми се говори. Виждал съм хора да използват като обида, че някой човек харесва последните джедаи, което е просто малумно. Виждам, че повече хора харесват филма, отколкото тези, които не го, но винаги негативизма ще се откроява повече, както казах по-рано във видеото. Със сигурност епизод 8 и събитията около него е нещо, което няма да се забрави от феновете. То ще е за Q&A-то. Благодаря ви отново за невероятните 3 години и нямам търпение за бъдещето на канала. Ако не съм отговорил на вашия въпрос, може да го зададете тук или по време на някой от лайв стримовете ми, в който игра на Battlefront 2. Благодаря ви, че гледахте видеото и нека силата бъде с вас.